Аз в момента само ги изпращам, защото в четвъртък пътувам. Ами, да ви кажа, по-притеснено ми е отстрани, като правя разлика, когато заминавах аз и сега, когато трябва да ги изпращам. Какви съвети им давате като олимпийска шампионка? Съветите са да бъдат спокойни, концентрирани и колкото се повече запазят самообладание, толкова по-добре могат да покажат себе си там. Реално България в отборното за кое място може да се, според вас лично, да се бори? На Олимпиадата нямаме такива отборни цели, но каквото покажат, просто е непредвидим спорта и не искам нищо предварително да им поставям някаква цел. Те са много амбицирани момчетата и искат не по-малко от нас да се класират добре. Нещо за условията в Сочи за трасето? Трасето им е познато на биатлонистите. Миналата година бяха на Световна купа, така че го знаят наизуст, така да се каже.